Днес в рубриката Bloomberg TV България интервю разговаряме с Борис Христов, който е основател на 356 Labs. Здравейте и благодаря, че приехте нашата покана. Благодаря ти, благодарам за поканата. Във време, в което COVID-19 накара много голяма част от бизнесите да се дигитализират, да преговарят, да финализират сделки и да общуват изцяло онлайн, презентирането онлайн вече мина на много преден план. Как един бизнес успешно може да се презентира в такъв тип среда? Първо трябва да разбира, според мен, че това да презентираш себе си и да презентираш услуги, продукти и така нататък в онлайн света е различно, отколкото да го презентираш, когато си наживо в една стая, наживо на една конференция и така нататък. Първото е, наистина е много важно да се разбере, че двата формата като такива са различни и носят своите специфики. Казвайки това, ако тръгнем по тази логика, тогава следващия въпрос би следвало да бъде, окей, какво толкова е толкова по-различното? Тоест, ако има разлики, какви са разликите? Защото трябва да ги споменем очевидно. Очевидно е, че разликите биват обвързани с това, че първо имаме инструмент между нас и публиката, т.е. има Zoom, има Skype, има Microsoft Teams, има Cisco Webex или каквото използва съответната организация. Разбирането на тази платформа и до каква степен знаем на какво тя е способна, за да можем да провеждаме гладко един разговор е абсолютно критично. Има много лесни начини как да следиш постоянно какво те променят, какво добавят, какво махат, къде го променят и така нататък. И това е първото е според мен разбирането на платформата, която се използва във всяка една комуникация. Защото масово се стига до ситуации, в които хората просто все още не знаят как да се анмютнат, как да си шернат екрана, базови на първ поглед неща, да не говорим за нали, допълнителни функционалности. Така че първото е разбирането на платформата. Оттам тръгваме вече с стандартни неща от гледна точка на хардуера, който се използва, т.е. имаме ли добър микрофон, защото ако трябва да се инвестира в нещо, микрофона е едно от нещата. Потенциално хубава веб камера, а не тази на лаптопа, защото двете просто не си говорят много добре. Т.е. на лаптопите, за съжаление, вградените неща са достатъчно добри на високо качество. И вече от тук на седмина идват допълнителни неща от рода на окей, интернет връзка достатъчно стабилна ли е, бекграунда, който е зад нас, представлява ли ни по начина, по който ние искаме да бъдем представени. И буквално сега си говорихме с един от нашите клиенти, че филмов продуцент наскоро каза, че е много важно да мислите за всеки, за фона около нас, все едно е кадър във филм. В един кадър на филм, ако филма е направен добре, няма нищо случайно. Ако изходим от това, бихме казали, окей, може би в нашия фон и това, което се вижда зад нас, не би следвало да има нищо случайно. Нали? И съответно да го използваме с цел да се брандираме, както се казва. Т.е. да използваме фона като възможност да брандираме и нас, и организацията, и това, което представляваме. Там може да се влиза в много детайли от рода на, нали, само ще вметна един, и ако е интересно, мога да споделям повече, но според мен другото нещо, което много хора използват е, че използват слайдове, нали, когато става въпрос за презентиране, имат презентации, дали PowerPoint, Keynote, Google Slides, без значение какво е точно, но трябва да разберем, че когато шерваме едни слайдове, ние ставаме като прозорче, ние ставаме повечето пъти малката част. Нали, така. Слайдовете взимат целият екран пред една аудитория и тогава е много важно да разберем, че колкото по-начесто сменяме слайдовете, толкова по-голям шанс имаме да реангажираме на често публиката. Защото когато нещо се сменя във визуалното ни обкръжение, ние сме така да функционираме, че просто искаме да видим какво се е сменило, защото потенциална опасност. Така че една от разликите в презентациите на живо и презентациите виртуално е, че бройката слайдове наистина има много голямо значение и ако става въпрос за онлайн, повечето слайдове печелят винаги, отколкото по-малко. Добре, какъв е пътят за изграждане на една успешна презентация? Ами пътят е първо, ако тръгваме винаги от фундаменталните неща, защото според мен ние имаме бизнес света като цяло не в България, по принцип има понякога фундаментални пропуски в това какво прави една презентация успешна. Когато става въпрос за това, казваме, че има три компонента, които играят в синхрон. Т.е. имаме какво ще накажем на публиката или така наречената история, да го дефинирам така. Имаме дизайна на слайдовете, как ще изглежда то, нали, ако имаме визуална подкрепа. И съответно имаме изнасянето на самата презентация, т.е. така наречения на английски delivery компонент или story design delivery. Не винаги всеки един от тези компоненти ни трябва. Разбира се, трябва да има и интересни неща покрай кафе машината ни, но не всеки един от тези компоненти ни трябва, но когато ни трябват и трите, те и трите трябва да са на достатъчно високо ниво.
не винаги ще ни трябват. Не, понякога всеки от бизнес света, всеки човек в бизнес света праща презентация само по мейл. Така, но не я изнася, т.е. залива и компонента го няма. Но затова историята и дизайна трябва да бъдат на място. Не винаги има дизайн. Нали, понякога изнасяме презентации без да има слайдове, но историята пък и изнасянето би трябва да бъдат на много сериозно място. Така че тръгваме от там и след това дефинираме две неща. Първо разбираме, че имаме стори дизайн деливър и те трябва да играят синхрон, защото ако едно от тях падне, става неприятно и опасно за нас и просто рискуваме без да има причина. А оттам вече тръгваме и казваме, окей, каква ни е целта с презентацията, т.е. грубо казано, ако мога да избера да дам магическа пръчица на човек, който ще презентира и му кажа, можеш да накараш публиката ти да направи каквото пожелаеш след край на тази презентация, какво би ги накарал, какво би ги накарала да направят. Това трябва да се води и да го дефинираме като цел на презентацията. Т.е. ако имахме цел, целта би следвало да бъде какво бихме накарали една аудитория да направи за нас след като презентацията е приключила. Масово това не се планира внимателно, а когато това липсва, всяко следващо нещо, което включим или направим, то е просто абсолютно произволно и всъщност може би даже не ни служи, защото ние реално не знаем какво искаме да направим и без това. Така че дефинирането на целта и след това дефинирането на аудиторията и разбирането на много високо ниво, коя е аудиторията, е критично. Като тук, за да не казваме просто да дефинираме аудиторията, само добавям, че когато казваме аудитория, за да сме по-специфични и полезни, може би, е, че наблюдаваме първо демографската информация за аудиторията ни, наблюдаваме личната информация за аудиторията, т.е. интереси, хобита, общества, в които членуват, и всякакви такива неща, но наблюдаваме и професионалната информация за тези хора, т.е. къде работят, какво правят, от колко време, коя индустрия. Всяко едно нещо е, както се казва, data point, т.е. всяко едно нещо е нещо, което може да закачим и да вземем идея как да направим презентацията още по-близка всъщност до тази аудитория, която таргетираме. Защото информацията е налична, т.е. по тези три категории информацията е налична и всеки може да си я набави. Въпрос е просто на време обаче, защото понякога това нещо отнема време. Още през първите месеци около ситуацията с COVID-19 много компаниите отрязаха бюджетите си за маркетинг, реклама и така нататък. Как стоят нещата с бюджетите за презентация? Какво отчетахте вие? Отчетохме това, което вие сте отчели, което сте чули и сте видели. Отчетохме също, което всички бизнеси, т.е. в този свят. Отчетохме сериозен спад на проектите, които се случиха и които бяха планирали. Отчетохме и блокиране на проекти, които бяха буквално по средата. Тоест, буквално за 2-3 дни получихме достатъчно телефонни обаждания, нека да го нарека така, в които ни се каза, че нещата спират с неясна дата, кога биват рестартирани. Което в първите 2-3 дни беше леко стряскащо, ако трябва да съм честен, защото наистина виждаш как всички пътища, от които идват потенциално финансовите ресурси на една организация, просто биват блокирани, спрени, без ти реално да можеш да навигираш и да направиш каквото и да било по въпроса, освен да се реадаптираш. Т.е. освен да помислиш и да кажеш, окей, ако 2-3 месеца нещо няма да се случи, то тогава какво правим, за да излезем на четвъртия месец отново адекватни на съответната ситуация и можем ли въобще да излезем? Така че отчетохме също, което всички маркетингови и подобен тип агенции, креатив дизайн организации усетиха, което беше спирането на бюджети, спирането на проекти и съответно спад в продажби и обороти. Добре, вие как действахте след това? Как реангажирахте, променихте работния си процес? Ами при нас начина, по който нещата, които променихме, бяха няколко. Основно от бизнес гледна точка, това, което направихме е, че първо ние много време искахме да пренаправим много неща за нас си. Нека да го кажа така. Тоест винаги нашите вътрешни проекти оставаха на много задно, на много, много нисък приоритет бяха сякаш. Във вторият на мисли, това, което направихме беше, че всъщност пренаправихме абсолютно целия си бранд, пренаправихме абсолютно целия си уебсайт, пренаправихме абсолютно всичките си маркетингови и селс материали, за да могат да бъдат адекватни на ситуацията и казвайки адекватни, бих казал, че продуктите, които промотирахме и продължаваме да промотираме, вече са изцяло адаптирани всъщност към виртуалния свят. Това е едно от нещата, които променихме значително, защото то ние нямахме друг избор, т.е. нямаше как да се случи и без това по друг начин. Оттам другото, което, т.е. имам предвид, първо, обученията, които правим сега в момента, се изнасят изцяло виртуално.
нали, и са пренаправени така, че да са много близки, а понякога и по-добри, отколкото на място. Нали, материалите са пренаправени, упражненията са пренаправени и така нататък. Оттам насетне вече другото, което пренаправихме, че ние решихме да стартираме нов проект, който е изцяло виртуален, само за себе си, т.е. имахме една идея, която я човъркаме от 2 години, така да се каже, от доста години ни е в мерак да я направим и тази година решихме да я инициираме, защото първо имахме свободното време, грубо казано, и видяхме потенциала тя да бъде реализирана точно в момент като този, в който преживяваме и до момента, не? Защото пазара не се е върнал по начина, по който беше в началото и според мен няма да се върне поне до началото на до година, така че трябваше да направим нещо по въпроса и имахме една идея, която искаме да реализираме, която мислихме, че е потенциално доста подходяща за този тип времена и я реализирахме и към момента вече един ден по-късно, защото буквално един ден е публично, вече виждаме резултатите и виждаме оценката на пазара, ако щете за това. Добре, казахте, че евентуално до година ще имаме резултати, такива очаквани от началото на тази година. След първоначалния шок, първите месеци успокоиха ли са клиентите? Какви са нагласите на клиентите в момента? Имаше ли някакво свиване с ситуацията? Имаше свиване, със сигурност. Клиентите са предпазливи. Ние, което произвеждаме от едната страна са презентацията, от другата страна са презентационни обучения. Тоест, казвайки това, първо клиентите бяха много предпазливи къде харчат, ако въобще харчат. Второ, ако не нещо друго, ако решат да инвестират, то тогава избора на партньор за тях беше критичен, защото наистина, както и за нас, е критичен, защото те наистина искат да направят абсолютно всичко възможно, тези пари да бъдат оползотворени наистина много правилно. Към момента се усеща все още, бих казал, че има много сериозна предпазливост и бих казал, че по-голямата предпазливост не е толкова при нас в създаването на презентационните материали, отколкото при обученията, защото все още за HR света, за Learning and Development света и така нататък, все още миграцията към виртуалното вместо на място обучение сякаш изглежда леко далечна и това запира поне при нас немалко проекти, по просто причина, че хората просто казват не, искаме да си е на място. Не, няма как да стане. Така че усеща се все още, започва малко по малко да се отключва, но паралелно не е със скоростта, която и аз и сигурен съм и колегите ни от индустрията биха поискали. Вие как планирате да се развивате от тук нататък в тази несигурна ситуация? Ами, ние имаме първо от нашата страна, ние пренаправихме отново за повторение, ние си пренаправихме всички материали да са адекватни за виртуалния свят. Първо това. Второ, другото нещо, което направихме, очевидно конференцията, която се случва до година, което е изцяло виртуален продукт, който е много премиум продукт, бих посмял да кажа, но в същото време е продукт, който искахме да направим възможен и достъпен за всеки. Защото цената на конференцията на фона на това какво правим и на какво ниво ще се случи и кои са лекторите и как биват избирани тези хора и така нататък, е просто понякога за хората, които го виждат и вече които си купиха билети, е буквално забавна. А оттам насетне, отделно от самата конференция, която е много гигантски проект за нас, отделно от това ние пренаправихме изцяло начина си на мислене да видим как точно маркетираме по ефективен начин услугите си, така че хората да разберат, че това е напълно възможно виртуално и ще получат експириенса и удоволствието и продукта, който очакват от нас, защото ние сме познати с... Обичаме да казваме, че сме познати и хората ни припознават с това, че ние наистина сме в премиум сегмента, бих го нарекал. И за да завършим разговора, клиширан въпрос, но няма как да не го задам. Коя е тайната на успешната презентация? Според мен от една страна е подготовката, от друга страна е изключителната емпатия с аудиторията. Тоест, разбирането на аудиторията е старта и след това изумителното количество подготовка е наистина в основата. Много ви благодаря за отделеното време. Пожелавам успех! И аз благодаря за поканата.